Нека изпробваме заедно органайзери за домът и пътуването от Тему. Но преди това не мога да не ви флексна с тази мобилна прахосмокачка, с която ще спестя доста от автомивки, а вие може да грабнете 200 лева купони за Тему с кода в описанието. Но сега по същество. Отваряме частта от гардероба на Дари и там е хаос. Затова и купих този органайзер с 24 отделения. В него набутах всякакви коланчета, ръкавици и висулки и ми свърши много добра работа. От страната на Божидара пък се развъртат 10 чифта дънки и блузи с еднаква кофти съдба, така че тук в употреба влезна този по-голям органайзер, както и една мега закачалка. И ако искате да ви покажа пратката ми от Тему, която в момента виждате да прибирам в този сгъваем контейнер с капак, просто ми оставете един коментар. Един малък пластмасов органайзер за тоалетката и преминаваме към частта с пътуванията. До момента използвах найлонови трубички за сортирането на багажа, което е доста вредно за природата и определено ги заменям